Ма ти не надничай толкова много. Еми да си вдигне роклят. Голям селен дурси. Добре, знаеш ли какво? Сега ще направим нещо скандално, брат. Той само мен обича да знае. Кой сега ще бодне кръче в тортата? Номер 9. Абе, не искам тя да ме доминира. Бе, не мога да живея. Не искам да живея. Здравейте, скъпи приятели! Днес ще подложим Дани на изпитание срещу 9 жени. Той ще трябва да си избере гадже само по аутфити. Така че, Данка, виждам, че нямаш търпение да го правя. Най-хубавото е, че почваме от краката, брат! Най-хубавото е, че най-накрая има специално видео за моя фулт фетиш. Това стана вече световно стана... достъпно. Да, малко хора знаеха, че ти имаш фулт фетиш. Как са нещата, явиш? Номер 9 знае как се играе играта, брат! Ле. Преди да продължим към първи кръг, Дан, какво трябва да направят хората? Да си събуят обувките и чора... Не, да се абонират за канала. Да, да се абонират за канала. Но искате, може да си събуете обувките и след това да се абонирате за канала. Както решите, това е ваше желание. Значи абонирайте се за канала, праскайте по един лайк, не знам в коя камера да гледам, но... Те са 15, ама е така. Тука колко са момичетата, Йонка? Я ми кажи колко. Можеш ли да бориш до 9? Чакай да ги преминам, 2-3... 9 момичета, 9 момичета! Значи, сега искам в коментарите, защото знам, че правиш една още по-мащабна концепция с повече момичета. Искам хората да коментират, искат ли да видят Дани срещу 20 момичета. И да остават по един лайк и трябва да имаме някаква мисия, брат. Чакай, аз още не съм те видял как се справил с тези 9. Ти искаш вече срещу 20 да те пускам. Аз вече... Е, бати, откъде това самочувствие го вадиш, не можеш? Е, моля ти се сега. Добре. Значи днеска е така колко за заглед. Колко лайка? Ми колко правиш? Ай, 20 000 лайка. 20 000 лайка за Дани срещу 20 момичета. 20 000 лайка, 20 момичета и Дани. Ето, обещавам го тук, обещано, тури печата. Слагаме печат обещано. И това е. Преди да продължим, ви представям Аре Бате Тур 24. Присъединете се към една от нашите фен срещи в 8 различни български града. Очакват ви много подаръци, томболи и изненади. А на място ще бъде отворен нашият пътуващ кондас магазин, от който може да си вземете лимитирани дизайни, както и специално мевро, с което ще може да се здобиете единствено през нашето турне. Тази година ще посетим Русе на 28 август, Ямбол на 29, Харманли на 30, Хасково на 31, Пловдив на 1 септември, Петрич на 2 септември, Велинград на 3 и завършваме във Видин на 4 септември. Входът, както винаги, е свободен, няма никакво възрастово ограничение. Кажете на всичките си приятели и елате на Аре Бате Тур, за да си изкараме супер яко заедно. Пълна информация долу в описанието. Добре, без да губим повече време, минаваме към първи кръг. Да, кара да видиме сега, какво става? Добре, значи сега тук вече мога да се развихря, брат. Я дай да видиме. Значи номер 9 остава задължително. Чай, искам да видя къде виждам, къде има голи крака. Номер 4 и номер 9 остават. Е, има и на номер 2. А, да, ама няма пръсти. Еми, не знам. Добре, знаеш ли какво? Сега ще направим нещо скандално, брат. Въобще няма да ги бавя. Мале, майко. Няма майко да ги бавя, брат. Ей, сега, нали аз си търся хора. Не, хора, не. Какво не? Кой знае сега какво ще издържи? Не. Значи сега правиме следното. Тъй като аз си търся гадже и вече, нали, разбрахме, че имам фулт фетиш. Така. Не може моето гадже да го е срам да се събуе. Ао, тук чух ао. Тук номер 1 май ще е ао. Ще караш момичетата си събуд? Директно, брат. Всички боси! И сега гледаш всичко гърми. Предразположи ги, чай сега, ти не си ги предразположил жените по някакъв начин. Как да ги предразположим? Питай ги първо поне как са. Те знаеш как са нагичкали от другата страна. Верно ли? Да. Питай ги как сте, момичета. Добре, чакай. Сигурен съм, че вие толкова, ако искате махнете тези обувки. Да, окей, ще започна по-далече и лека по лека ще скъсиме дистанцията. По-психологически трябва да разсъждаш. Затова ти си с мене, за да ме напътстваш по пътя на любовта и да се събудят мен. Ето, примерно, виж номер 3, фихо и гесове има. Между другото, на мен на номер 3 ми хареса. Ще кажа пътъците, но много селско звучи. Селско е, да. А, кецките ли са? Да. Аз много бих искал да ги видя отблизо как изглеждат. Аз много бих искал да ги събуя. Добре, спасихме ли вече дистанцията? Аре, бе. Не знам, питай момичетата. Добре, момичета, как сте? Номер 1, ти как си? Чудесно. Добре, я всяка девойка да каже как е с така в едно изречение. И аз така ще чуя нейния глас и ще усета дали ми е вайб. Здравей, добре съм. Готинко ми е, забавен си, добре се чувствам.
Малко като че ли консервативен избор на обуща. Ами, въпрос на стил. А, не, не става. Дани, не става, брат. Не става. Ама как ще кажеш така на момиче, какво ти става? Здравей. Не се чувствам много добре, защото ми е много топло, така че скоро като се разредим ще бъде по-добре. Оооо, тук обаче имаше... Като се разредим, аз оставам, другите си тръгват. Това ми хареса. Да. Това беше с характер, така заявление. Номер 3 остава. Да чуем номер 4. Кой е водещия? Кажи го ти. Аз или Йоан? Номер 4, кажи кой е водещия? Здравей. Здравей, ами, номер 4. Който иска от вас, няма проблем. Изключително ми е приятно да се срещнам наживо с теб и бих искала да остана твоята дама не само за днес, а за живота напред. Ууу, тука много, майко! Какво стана тука, бе? Тука много сериозно заявление, брат! Да, добре, много интересно. Чак се изплаших! Много ангажиращо, бе! Аз по принцип, между другото, си търся сериозна връзка, ама ти ми влезе направо с бутонките. Добре. А всъщност не е с бутонки. А брата, това е момичето с краката. Да, да, това е момичето. Да, момичето с краката, другите, защото няма крака. Браво, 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 номер. Номер 5, тя да видим. Номер 5 с бели. Ерфорските. Ерфорски. Ерфорски, да. Е, това си е кълчерал. Ей, ей, ей. Айконик са си те. Да. Така я е. Да чуем как е номер 5. Здравей. Здрасти. Добре се чувствам, само дето е малко сгъчкано. Седна сме с кариди в консерва, ама ще се оправи положението. Не съм виждал скариди в консерва, знам как... Добро сравнение, добро сравнение. Аз не знам как ще мина номер 4 по отговор, така че ще замълча. Мислех, че ще кажеш, просто не знам как ще мина номер 4. Много готина мацка, я препоръчвам, да. Така ли? Е, ма ти вече сега почна да препоръчваш другите момичета. Сега това какво е? Малко почва се губи интригата. Не, номер 5 отпада. Нека така. Да чуем номер 6. Номер 6, между другото, също има симпатични маратонки, такива розовки. Благодаря. Харесват ми. Как си номер 6? Ами добре, малко ми е топло. Тук сме много сгъчкани отзад. Но... Ама вие да не сте с балтончета отзад, бе. Само по обувки. Ей, дали бе? Дай, вдигаме паравана, какво правим още? Номер 7. Я да... Сега само си покажи малко обувките. Напред. Малко са мръснички, ама. Дай напред, ето. Ама ти не знаеш, че идваш за тази концепция, иначе щеше да ги зачистиш. Може би, може би не. Добре, а те са по-спортни, по-така. Спортуваш, май? От време на време, като имам време. За съжаление, не, човек не трябва да съжалява. От време на време, като имаш време? Да. Добре, това добре. Какво спортуваш? Фитнес, какво? Добре. Хубаво. Дай да преминаме към номер 8. Там има някакви тежки обувки. Май са по-тежки, а? Номер 8 май не говори. Здравейте, здравейте. Здрасти. Сърдите ни е нещо. Нещо, да. Еми то, такива тежки обувки... Е, какво да. Са? Няма ли да изкопчиш някаква информация Саши, от номер 8? Саши, аз търся инициативата, брат. Искам отсреща малко да усета вайба. Ма няма вайба, аз ти казах, че ние сме мъжете, ние трябва да предразположим дамите. Добре, номер 8, как се чувстваш днеска, освен че е топло отзад, разбрахме го това, друго? Да, това ще я да кажа, че наистина е много топло и че вече доста дълго време чакам тази среща да стане факт и да го дигаме по-бързо този параван, защото ми се пишка също така. И... така. Номер 8, много директно, много честно, харесва ми. Да. Има вайб, има характер, добре. Точно така и нека да видим. И преминаваме към номер 9. Единствената боса девойка. Здравей. Я покажи крачетата. Здрасти, минаваш. Е, брат. Искам първо да те питам, какво мислиш за краката ми? Страхотни са. Специално за тебе е тоя розов педикюр. Много хубав розов педикюр. Значи поддържано момиче, много добре. Явно си е направила проучването. Знае какво харесвам. Браво. Естествено. Няма, номер 9 е бетон. А ние всъщност на тебе концепция можехме да ти направим само крака. Можеш не те да. Интересува нагоре колена, аутфити неща. Чакай, ще стигнем и нататъка. То ще стигнем, ама тебе не те интересува. Кое не ме интересува? Ти само палците, като видиш и вече припадаш и това е. Значи това е първа стъпка. Това е първа пресявка, както се казва. Минаваме натам, ситото е... Добре, имаш ли вече някакъв категоричен избор? Добре, значи чакай сега. Номер 5, съжалявам, но ти ще си първата, която ще напусне първи кръг. Защото харесваш повече жени, пък не, аз казах, че теб те харесвам повече. Препоръча девойката до тебе, което означава, че не си готова да се бориш в днешния епизод. С ръка на сърцето.
момичето два пъти казва момичето, че теб те харесва повече, но ти не я чул. Брат, харесвам жени, ама теб те харесвам повече, ама иначе вземи мацката до мен. Не става, брат! Номер 5, гориш! Номер 5, заповядай при нас. Номер 5, много ми... О, носи ти торта. За мен? Да. Много благодаря! Не, е за тебе тази торта. Аз забравих да си направя интеграцията за неделя. Номер 5, много съжалявам. Скъпи приятели! Да отпаднеш първа. Ами, наистина... случва се. Такава е играта просто. Не, че си супер сладурка и ти пожелавам всичко най-хубаво. Мерси на теб. Супер си, чао. Мерси тук е за тортата. Нямам защо. Аз да си продължа. Данка, имаме спонсори в днешното видео. Това са сладкарници неделя. За първ път. А ти си известен, имаш рекламодатели ли, бе? Да, брат. Бах ти, ах, той човек! Дайте по един лайк за спонсора, бе! По един лайк за спонсора, за първ път имам спонсор, сладкарница неделя. Благодаря, че ме подкрепяте. И да, ще ядем. Айде, кой сега ще бодне краче в тортата? Номер 9? Не. Преди да видим какъв ще бъде изборът на Дани, правим една кратка пауза. Искам да изкажем специални благодарности от целия екип на Лалабер към всеки един от вас, който ни подкрепя. Всеки ден получаваме супер много снимки. Също така подсещам, че всяка поръчка, направена от нашия сайт lavabear.bg, пристига с такава готина кутия. Готин плакат с отбора на Lavabear и картичка с дигитални автографи. Не забравяйте да напишете в кой град сте намерили Lavabear и също така кой е любимият ви вкус. Благодаря ви още веднъж, а сега нека да продължаваме към видео. Йонка, искам сега да те питам, брат, след тоя първи кръг, така. Какво смяташ за моя подход към дамите? Защото по принцип те усетих, че имаш някакви леки резерви към моето отношение. Ще ти кажа след малко, след като изгониш още едно момиче, защото трябва да си тръгне второ момиче. Така ли? Да. Добре. Хайде сега всички да штрапаме с краченца на място. Айде. Номер 9. Това, че си боса, не те уневинява. Да, добре. Ама номер 1 не е шляпа, само се поклаща. Не, номер 1 много свенливо, не изпълнява добре инструктажа. Отпада. А докато номер 1 се подготвя да излезе, ние да напомниме 20 000 лайка за Дани срещу 20 момичета. Така че направо почвайте там да се събирате за видеото, всички готини мацки девойки, нали, да малко си направим реклама. Искаме, ама 20, брат. 20. Номер 1, заповядай при нас. Мале, сигурно направих грешка, човек. Как я огледам обаче? Номер 1, сбърках. Добре. Не, усети ми вайба, нещо, не знам, днеска от джегите или това, изобщо не съм на кеф като нас. Така ли? Абсолютно. По-скоро за това се обърка. Еми, нищо, важното е, че се позабавлявахме, макар и за кратко. И през завеса. Да, и през завеса, но пък ми беше много приятно да се запознаем. Всъщност ти как се казваш? Майя. А, Дани съм аз, приятно, ето запознахме се с това сега. Така. Добре. Мина първи кръг. И вече искаш да разбереш какво мисля за теб. И вече искам да разбера твоето мнение за моят подход към дамите до момента. Останаха 7. Така, знаеш, че сме приятели. Да. Казвам си нещата както. Брат, казвай ги, бе. Според мен си много рязък с тях. Много съм рязък. Да. В случая, вие, нали, нямате някакви близки контакти. Ай, събувайте обувките, ай, прави някакви неща, ай, кажи как си. По-скоро трябваше според мен по-отделно да тръгнеш номер 1, как си, с какво се занимаваш, да навлезнеш малко повече в личния им живот, да видя, че се интересуваш от тях. А това не трябва ли малко на по-късен етап, като вече усета, поне дете се вика, с кой имам така... Абе, някакъв, нали, вайб такова усещане и вече тогава да влезна малко повече. А ти как ще разбереш, че имаш вайб, без да си влезнал в това? Е само можеш Майя да е жената на живота ти. Еми да, ама не. Ела само една крачка към мене. Айде. И само гледай сега как се дигне тази завеса за кръг на номер 2. Айде, гледаме. Сега какво гледаме? Колена? Е, до колената? Да. До колене? Еми, хубави крачета, ти виж, кажа. Ама виж как до сега гледаш, нали, всичките затворени с обувки, с такива, изведнъж цак. И само номер 6. Само номер 6 е с дълъг панталон, така е, с дънки такива. Но пък виждам, че има татус на крака. Така ли? Да. Я да видя. Какъв татус? А, да. Има нещо. Значи... О! Дракон! Дракунче има. Кога си го... На колко години си номер 5? И кога си направи този татус?
На 21 съм. Татуса си го направих, мисля, че беше миналата година към края. Супер, супер. А какво символизира този дракон? Защо избра дракона за татуировка? Това е първа татуировка ли? Не е първата. Избрах го, защото смятам, че символизира свобода и принципи до една степен, поне за мене. Между другото и много съобразително, защото сега е годината на дракона. Така че ти навреме си го татуирала, за да ти носи късмет цяла година. Значи, абе, то няма лошо тук, бе. Всички много хубави краченца, така стройни. Така ми изглежда, че бе, поддържа на работа, бе. Браво, браво, браво. На мечтата искам наистина ние аплодисменти. Браво, браво. Добре, ми... Йонка, дай ми съвет, какво да правим, брат? Почни от номер едно. Ама какво да я питам? Не, с какво се занимава? Номер едно? С какво се занимаваш? Учителка съм. По какво? Как ти звучи по какво? Като ми чуваш гласчето, как ти звучи по какво? По сексология. Ах, топло. Всяко, че няма такъв предмет в България. Така ли? Топло. Но може да е... Топло? Но може да е по химия. Биология. А добре, а дали има някаква химия между нас? Това е въпросът. Да, аз го питах. Ами ти трябва да стигнеш до отговора. Ох, много мъчителен диалог номер едно, направо ме изпоти. Дани, виж са, другото което е... Бързо се изпотяваш. Аз по принцип се радвам, че най-накрая приключих с училище, завърших университет. Сега, ако си фана гадже, учител, кажеш полудея. Номер едно, ти в настроение ли си за сериозна връзка, на колко години си, след 3 години искаш да имаш деца? Давай. Ого, какъв ход въпрос. Колко ще ми дадеш? Какви от пари ли? Години. А, ох, майко. Колко години? Ами 26. Харесва ми тази цифра. Сега служите на 26-ти даде като пари. На 26-ти съм родена, така че готина цифра. Да, а иначе на колко години си? 29. Добре, става. Чакай, става. Значи си на 28. Идеално. Или на 46. Гледал ли си филма Павловата класна? Да, ти да не играеш главната роля. Ами няма, ще ми отива. Добре, номер едно, тук си спечели точки. Преминаваме към номер две. Значи номер едно е Павловата учителка, така ще... Нали знаеш, че хората обичаме да слагаме етикети. Не го правете, но просто в случая за мен, за да се ориентирам малко по-лесно. Да. Да. Добре, номер едно... О, номер едно, аз виждам и рокличка такова отдолу, добре. Ма ти не надничай толкова много, ако обичаш. Еми да си вдигне роклят! Номер две, много хубави крачета, много хубави обувки, много, абе, всичко е добре, бе. Розови чорапчета. Номер две, спечели ме. Нема желание, много добре, много добре. Ми, ще започна с това, че съм треньор. Само, че сега ще ти изненадам по какво. По бойно изкуство. Не. Айде, имаш още два опита. Сквош. Не. По шах. Да. О, не! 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 Да. Не! Не, бе, стига! Не, бе, по шах, е, бе! Абе, как се правят такива пръси с шах? Стига, бе! Ти да не си от онова, бе, от Queen's Gambit. Аз много я харесвам тая главната актриса. Гледала ли си филма по Netflix? Гледала съм го, да. Аня Тейлор Джой, нали? Да. Ти ли си? Не съм. Е, I am. О, добре, на колко години си? На 22. Както би казал един... Минал участник във видеята, Павлова ли си? Е, той ка, мръсница ли си? А добре, а това, че така си се посветила на шаха, което по принцип общо прието бихме казали, че е по-спокойно, нали? Такова означава ли обаче, че в други така аспекти от живота си по-разкрепостена? Ими, то е, по принцип едното е за сметка на другото. Така... Ако не са те правили шах и мат все още, може да изиграем една партия. Ние с Данката до реми стига на сало. Ако не знаеш правилата, мога да те науча. Само ми кажи на колко години си, Рити, аз така... На 22. На 22. Майко, топ. Извинявам се от негово име, просто той много харесва шахматистки. И забравя изобщо... Просто много обичам да ме правят шах и мат. Да. Добре, номер 3. Ти, нещо впечатляващо за себе си, до сега ме палава учителка и потенциално палава шахматистка. Ами, принципно мога да ти изготвя много добре, защото реално от 8 години съм в ресторантьорския бранш, правя коктейли, готвачка. Принципно с това се занимавам.
А принципно знам, че ти харесва да си похапваш, така че с удоволствие. Аз обичам да си погриствам, попивам, но не обичам да ям много. Така да. Ли? Аз малко се храня дегустационно, затова съм и такава по-финна натура. Питай как се прави заливка за мусака. Как се прави заливка за мусака? Извинявай само. Ами принципно аз я правя с зависи какво е, нали, количеството, колко е голямата вата. 3 яйца, брашно слагам 2 лъжици, кисело мляко половинка, всичко това бъркам. Да, бе, звучи сякаш знаеш какво правиш. Добре. Какво ти да ми беше казал, принципно щях да кимам тъпо с глава, защото аз не знам как се прави. Супер. Тук е бачанти рекламата си направи. За кое, бе? Всички искат да знаят нещо пикантно за тебе и най-вече аз. Ако можеш да ми кажеш едно пикантно нещо за тебе, някакъв фетиш, някакво влечение, нещо е по-интересно, какво би ми казала сега? Имаш едно изречение. Мога да ти кажа, че съм Зодия Дева, това говори много за мен. На Дани нищо. Но на мен нищо не ми говори. Гореща съм, това е. А чай бе, тази Зодия Дева не изливаше ли вода, бе? Не. Не беше ли тази къде излива една ваза, бе? Ами, мисля, че е въздух и огън. А дали си въздух под налягане? Ами, по-скоро огън. Номер 4, нещо пикантно за тебе. С какво се занимаваш и на колко си години? Аз съм студентка по графичен дизайн и съм на 20. Така. Графичен дизайн, добре. Добре, значи графичен дизайнер, нещо така. С какво свободно време разполагаш, доколко работиш, защото за мен е важно да имаме наше си време. Защото сега, ако си прекалено заета с графичния дизайн, няма как да се получи. Имам предостатъчно свободно време. Точка. Да. Добре. Добре. Рядко съм на лекции, така че... Обаче нещо, ма няма вайб, бе, номер 4. Харесах ти маратонките, ама няма вайб. Нещо, тук сега приемам с номер 1, с номер 2, така усети се някаква... Тръгнахме по парзалката. Някаква близост. Да, някаква близост имаше. Да, пък тук сега с номер 4 малко хладна работата. Номер 3. Аха, аха, ама покъм така. И... Ими ти добре, почти нищо не си ме питал, но... Номер 5. Айде, че това параван трябва да се дига, брат. Трябва да се дига това параван. Да, ти... Леко. Леко ще ми фръсиш. Само да не фръкне на некоя носа. Стигнахме до номер 5. Номер да. 5. Здрасти. Здрасти. Ти с какво се занимаваш и кое ти е любимото хоби? Ами аз в момента завършвам за парамедик в медицинския колеж. Така. Ох, това е много ангажиращо обаче. Това го учиш до... Не, сега завършвам 3 години учението. Специалността е сравнително нова. Добре. Иначе обичам изкуството, тъй като съм завършила и в приложеното. Така че е рисувана от време на време. Парамедик иначе? Да. Лекуваш ли разбити сърца? Зависи от какво са разбити. От любов, да кажем, защото ако от нещо друго... Да. Еми, може да се опитаме да ги излекуваме, ама зависи от човека от среща. Колко сърца има. Добре, номер 5, нещо малко по-така бе, дай малко настроение бе, дай енергия, какво става сега, дай малко живец, тя тази медицина направо ти изпила енергията. Една дума, ролплей. Къв ролплей? Какво би ми предложила? Ми, ти по-рано спомена нещо за учителка, ученик. А, не, нямаш право да преписваш с другарчетата, друго. Ами, добре, тогава ще си използвам моята професия. Виж, може да ти стане лошо случайно. Да дойда да ти помогна. Те, чакай. Тоест, може да усещаме за медицинска. Може да ми стане много топло, защото ако ми стане лошо... Лошо ми е, подай ми аспирина. Значи топло, ще трябва да те охладиме. Аз просто... Ако вземе да ме напече слънцето и се фърля назад... Ще дойдеш, ама спасиш. Ми да, ще дойда, защо не? Добре, аз съм малко с ниско кръвно и сега тук леко рязко смених. Това да ви сочината и оле, ще припадна. Значи ти трябва нещо сладко. Да, имаш ли бомбонка? За жалост мене не е. А, ти си слад... изпуснах момента, брат. Изпусна. Ти просто изпусна момента, брат. Добре, ти покажи по-тихо да мога подхвана от някъде. Аз ти казвам тихо, Денечо. Може да такова да ми излагаш пред мъжи? Добре, номер 6. До тук съм аз, ти. Много добре. Отпадаш. Може ли така да ги кажа? Не. С какво се занимаваш, номер 6, извинявай? Ти си единствената с дълги панталони, някак си веднага замлъкна. На 22 години съм, уча в
Военната академия национална сигурност и отбрана. Работя по специалността си в дирекция сигурност. Национална сигурност и отбрана, ли? Да. Проверихме там на входа за оръжие, нали? Нали? Да. Да, продължи номер 6. Слушаме много внимателно. Работя по специалността си в дирекция сигурност на летището, така че можеш да бъдеш сигурен, че в мое лице ще видиш сигурност, а ти трябва да си отбраняваш сърцето. Не, номер 6 няма да отпадне. Не. Не смеем. Никакъв шанс. Ама то няма и за какво. Не. Така, номер 9. Чакай! 7 да. Къде отиде номер? Айде брой са. Не, номер 7. Номер 7. Дай едно кръче. Не може. Що? Много съм разочарована от теб. Ама много. Защо номер 9? Защото търсиш само нещо пикантно в момичетата. Аз си мислих, че си дошъл да търсиш истинската любов. Номер 9, морал ли ми четеш? Искам да те питам, ти за секс приятелка ли си дошъл или за истинска любов? Не, ама с приятелката ми планирам да правим секс. Принципно. Ама ти първо трябва да търсиш истинските качества в хората. Които са? Номер 9? Еми, примерно... доброта, лоялност. Ти лоялна ли си, номер 9? Да. Друго, какво би изтъкнала за себе си като плюс? Нищо пикантно няма да ти кажа. Но ти си боса единствената. Защо? Защото си изгубих обувките. О, колко удобно! Как става човек да си изгубила обувките, бе? В каква ситуация човек може да си изгуби обувките, аз искам да питам. Едно куче ми ги изяде, докато идва. Ей, тия кучета. Големи палавници. Йорка, ти ли си загубил обувките? Ей, бате, какво стана обувките? Бате, си забрал обувките, бе. Добре, тогава ми кажи какъв въпрос искаш да питам момичетата, по който да ги отсея. Айде да видим, дай. Да кажат, примерно, 6 хубави качества за тях. 6? Да. Ни тук не пишеме себе номер 7. Да. Тук сме дошли на speed date. Да, искам да ги... Добре, тогава 5 хубави качества. Тук е много по-добре. Ще питам по 2. Добре, номер 7, кажи ми 2 качества. Хубави за тебе, освен си лоялна, което го разбрахме, ще питам и другите момичета. И айде да го дигаме тоя параван вече. Ами много съм забавна, много съм красива. А, да, това го виждам. Да. Много сигурно, съм красива. Да. Голямо чувство за хумор, жесток. Добре, номер 7. Тъй като изглежда имаме някакви известни различия в нашата морална гледна точка, по отношение на този епизод и тази концепция, отпадаш. Колко си дипломатичен. Добре, това ли е последното ти решение? Да. Номер 7. Плюс това се притеснявам, че номер 7 ще настине така боса цял епизод. Така че аз затова се вълнувам живо за нейното здраве. Да. Добре, номер 7. Имаме парамедик на място, но да не рискувам. А, много тя вече... Много тя вече пъшка. Постана, бе, брат, не ги разбира. А! Може да излизам. Николаче, какво правиш тук? Изобщо, бе, типа, ти не си никакъв мъж, момичета, тръгвайте си. Голям селен дур си. Как ще видиш момичета такива? Чакай, бе, чакай, да те видиш най-добре, да си я не знам. Той само мен момиче да знае. Номер... Номер 5. Една циркова мечка. Преди ли сега? Ай, пребройте се от сега, аз какво да помня от преди. 2, 3, 4... Номер 5 отпадаш. Аз, добре. Да. Номер 5. Номер 5. Hello. Hello. Номер 5. Съжалявам, но не продължаваш напред. Нищо, ако не беше забавно. Беше забавно. А, ти имаш и цветенце и много други татуировки. Имам, да. И за тухото имам. Е, готини са. Аз па татуировка си направя. Аз нямам никаква. Дай ми съвет за татуировка. Добре, първо ми кажи ти дали имаш нещо любимо, нещо. Предпочиташ ли да си направиш? Любимо е, да, ето. Еми, тогава защо ме питаш? Ама него си видно. Ма, него си го сложих на главата, постриг. На постришката, да, не. Да. Тогава защо не си подстригам? Как ще не? Данка? Да, какво гледаме сега? Обърни си, виж сам. А, така! Тук вече имаме някаква част от аутфита. Охо. Държим айфон. Златен при това. Златен айфон. Ето. Има кеш. Има, да. И брокатен и гащета. Такива да на блещукът. Да, да, да. Добре е това. Светулка става. Показва характер. Добре, окей. Съм. Да.
Я да видим. Значи всичко. Значи имаме рокличка, имаме къси гащета 3 и един панталон. Какво е по-хубаво от това? Ами още ни къси гащета, не панталон. Например. Добре, така, значи палавата учителка, палавата шахматистка. Номер 3. Номер 3. Кой беше ти? Готвачката. Как мога така сега да се издръсиш? Значи готвачката. Дай нещо по-така. Професионалист, добре, айде. Кой? Професионалистка. Какъв професионалист? Абе, не бе, дай нещо по... Тя така, може да е професионалистка в правенето на деца. Така ли бе? Номер 3. Ти колко деца искаш да имаш и кога ги искаш? 10. Моля? 10 деца. 10 деца. Ама чакай сега. Ще прави футболен отбор. Не. Е, липсва ти вратаря. Ти ще бъдеш. Аз ще пълзвам. Номер 3. Номер 3. С такива изказвания ме караш да ти бият дуспът. Хубаво е да, нали, да покачваме естествения прираст на демографията. А нека да попитаме номер 3 случайно дали има вече деца. А, да, номер 3. Имаш ли деца? Поне ако са минали вече 7-8, да знам, че остават само още 2-3. Имам, да. Колко? Вечки. Не мога да се справя. Още 8, Данка. Не. Още 8. Ще побацкаш малко, айде. Не, значи сега, колко още дръпванки имаме нагоре? 2. Да. Добре, така, ескалираме. Тук забързваме скоростта. Усещам, че темпото на видеото трябва да набере скоростта. Точно така. Че, номер 3, съжалявам, но аз с такова домочадие не мога да живея, не искам да живея и няма да оцелея. Номер 3, паща и гората. Моя път да се прежаля, нищо, явно така ни е било писано, за съжаление пътищата ни се разделят. Тук обаче на мен ми беше много приятно. На мен също. Чао. Айде, чао. И успех с децата. Бяха 9, сега са 4. От финала сме наброени метри. Добре? Добре. Да се обръщаме. Обръщай се. Така. Добре, ето сега вече виждам ръце. Я ръцете долу. Ръцете долу. Маникюр. Човек на номер 1, ръчичките е така треперат, човек. Гледай какво става. Само на кафенце са ми. Или се притесняваш. Виж. Да, малко. Гледай какво? Не знам тук фащаме ли близък кадър, но ръцете и правят така. Това заради кафето или защото си притеснена, защото има някаква тръпка, има вълнение. Да, явно да... вълнението, да. Вълнението е ми, да. Mm-hmm. Но иначе имаш много хубав маникюр, много ми харесва, добре си го съчетава. Между другото и на микрофона, я гледай как пасва на тази лепка, чудесно. Да, вярно. Да. Я да видим номер... Ама я чакай, аз може ли да пипна? Ето така, се фанаме за ръце малко, да усетим има ли вайб. Да, моите са студени, нищо, ти ще ги затопи. Ама си стопло сърце или? И браво! Я да видим сега ръцете на шахматистката. Те са за поддръжка, ама... Еми ето аз ще ги поддържа. Ама микрофона кой ще ми държи? Колежката от ляво, от ясно. Добре. Ето, тук... Часовник. Часовниче, такова, ето. Добре, браво, много добре. Брех. Я да видим номер 3. Ето сега малко установяваме физически контакт, защото то не може само на приказки, човек. Номер 3. Много готино! Виж колко яко маникюрче, бе! Мерси. Има черешка! Сезон на черешите сега. Ма много яко, да. Между другото, изключително много харесвам червен маникюр. И много обичам и такива картинки. Много е сладичко. Браво, номер 3 много ми хареса. Благодаря. Тя сега ти пише на гривничката? Риел. Риел, какво пише друго? Риел тъв кит. Риел тъв кит, това е много яко. В живота трябва да си корав. Да, така е. Да. Но и трябва да знаеш кога да си нежен. Трябва да има баланс така, винаги така е. В този живот. А я да видим номер 4. Мъжка работа, малко мъжки ръце. Моля? С мъжка работа, малко мъжки ръце. Не бе, супер. Ама я гледай. Маникюр с характер, остър. Използвала ли си го за самоотбрана? Това се казва бадем. Бадем ли е това? Да. Хубав е. Аз спечелих едно видео срещу жени. Верно е, да. Ама и не начин на някакви тънкости. Много ми харесва и четирите момичета са се постарали с хубав маникюр, така
ръчичките им бяха топли, имаше някакъв, контакт, така много, много добре. Значи, къде усетих най-ново вайб? А, ти искаш да питам нещо. Ще питам. Не, аз искам сега да погледнеш момичетата и да бъдеш честен и да ми кажеш кой от тези четири стила ти харесва най-много. В смисъл като дрехи. За сега номер едно аутфит ми е този номер. После е този номер. След това е този номер. И после е този номер. Okay, така добре. Бих ги наредил по аутфит. По аутфит. Сега вече добре. Който иска си прави заключенията, но така бих ги наредил аз в момента. Така, добре, сега трябва да отпадне някой. Мале, много ми е трудно между другото така. Чакай вече, между другото тук имам жокер. Номер 3, виждам плитките. Само на нея в момента и виждам част от косата. Да. Между другото ми харесва ти. Оп, номер 1 и тя пусна коси. Без да искам. Да, бе, много небрежно беше така. Добре. Номер 2 и номер 4 да разбирам, че сте с къси косили. Искам да чуя отговор на следния въпрос. Коя е най-мотивирана да продължи напред за борбата за моето сърце? Има ли някоя, която би искала да си тръгне сама сега? И да даде път на другите дами. Номер 4. Първо, ако случайно отпаднеш, няма да има някакви физически последствия за мен, нали? И за мене. Няма да, разбира се. Супер. Да подпишем ли един договор? Въпросът е, че аз съм така малко по-отвея на душа, малко съм по-такъв наляво-надясно. Просто не съм сигурен дали ще мога да с толкова сериозно момиче, така не знам дали ще ми е по силите. Ти искаш да доминира жената? Абе не искам тя да ме доминира мен. Но може да имаме някаква балансирана връзка. Балансирана? Да. Предполагам, че номер 4 е много да дисциплини. Да? Тръгна да казваш. В момента показваш слабост. Може и така да е. Ти доминантната ли си в една връзка? Колко връзки си имала до сега? Първо да отговоря на последния въпрос, да. Предполагам. Имала съм 3 връзки до сега. 3 връзки? Да. Едната ми е била 4 години. Може само малко по-високо. Едната ми е била 4 години, другата ми е била 1 година и другата 2. Значи една доста сериозна и другите 2 е средно. Да. И в трите връзки как са ви били взаимоотношенията? Първо, били ли са също военни? Не, или... не са били. Момчето, с което бях най-дълго време, всъщност беше футболист. Футболист? Да, така, футболист. С него се изкарала най-ново? Да. Един бърз тест за тебе. Да. Как се казва номер 1? Верно ли е? Как се казва номер 2? Ние как се казва номер 3, Дани? Майко, ами номер... номер 1 знам как се казва. Как? Павлата учителка. А номер 4? Не знам, но номер 2 е павлата шахматистка. Не знам. Стигнахме, вече сме към края на това. Значи вече сме към края на това видео, установихме някакъв физически контакт. Тук ръце пипаш, навлезнахме вече палави неща и ти още за Бога не им знаеш имена. Брат, това ние направо не се движиме сериозно. По ръба на позволеното. Ръце пипам, брат. Ама няма. Направо се ама все пак, аз никога няма ти дам да ми пипаш ръцете, ако не ми знаеш името. Има резон. Да, номер 1, много ми е приятно. Дани съм аз. Деница, добре. Ти как се казваш номер 2? Габриела. Габриела, много ми е приятно. Номер 3. Аз съм Ева, приятно ми е. Ева, аз съм... Номер 4. Стефани, приятно ми е. Стефани. Добре, сега чакай, запомних ли. Така. Деница. Деница, Габриела, Ева и Стефани. Браво! Yeah! Само Деница, че... Деница, Габриела, Ева и Стефани. Добре. Смачка. Много ти подсказват. Кой? Чувам всичко. Това не е добре. Те учителките път, кога сте кърсуха? Понякога е добре някои неща да не ги чуваш. Така е, да, съгласна съм. Пък ти много слухтиш. Което не ми харесва. Щото така няма да имам лично пространство вкъщи, ако много чуваш. А ти много чуваш, защото си учителка. И трябва да постоянно да вкарваш ред и дисциплина. Пък аз много реда и дисциплината не го харесва. Ред и дисциплина. Ти пък сега. Закопаха ли те? Не. Да, бе, да. Айде, какво ще отговориш на това? Ето, имаш учителка, която няма да ти вкарва ред и дисциплина. Но не мога, човек, не мога с учителка, не мога.
Защо? Еми не мога! Аз как мога, бе, Дани? Аз как мога, бе, брат? Как така ти може? А, да! Чакай! Ама тя още не е навлезнала много, може и да стане тегаво по-натам. Сигурно ще стане, не знам. И аз само годините пак от номер 1 до номер 4 се ориентирам в годините, че ги забравих. Деница. Деница. 29. Ти така каза, нали? Не, ти ще ми кажеш. Защото да няма кетфиш. Добре, 34. Учудене иска да кажа. Учудене. Изненадан съм. Изненадан съм. Не мога да кажа, че не съм малко сюрпризиран. Има ли някоя от другите 3 над 30? Няма. Ура от ръце, както би казала учителката. А те да дигнат ръце, няма ги видя. Номер едно, съжалявам, обаче аз съм младичък за тебе. Аз съм на 27. Колко си млад, Дани? Въпреки, че ти добре сигурно се оправяш с деца, ама аз... Не. Те и хората ще ме разберат, аз съм сигурен. Номер едно, съжалявам, отпадаш. Иначе имаш хубава рокличка и така, но... Айде да видим палавата учителка! Ей! Много ми е приятно. Съжалявам, че се налага да отпадне. Ела само насам да обръщаме. Ето, нека си направим поне една хубава снимка, един кадър готин, така да си имаме. Ела тук, да запечатаме този момент. Добре. Ти си от хората, които това нещо им влияе годините. Те не са... Да. На теб не ти влияе. Еми не, аз смятам... Че и с 50 годишна можеш да тръгнеш сега. Добре. Чак така. С 50 годишна, не ама. Чак. Е, добре, докъде ти е тавана? Чакай. Добре, сега. Чакай сега. Аз говоря за сега. Сериозна връзка, Йоан Петър. Еми, добре, ти си на 27, да. Тя е на 34. Много е. Защо да е много? Как ще защо да е много? Добре, ти сега, ако си фанеш 22 годишна, няма ли да е същата разлика границата? Ама да, обаче, нали знаеш психологията, че мъжете малко по-късно узряват от момичетата и когато аз примерно съм на 30, ако си фана момиче на 22-3, тя ще е на 25, примерно. И, не съм съгласен. И тот ще е тъмън. Аз значи съм се така поразвил, нали, като човек, като такова, па то момиче точно в този момент вече иска деца. И стана тя каквато стана и се намерихме точно в правилния. Виж, ето затова имаме уникална публика, която ни гледа и сега ще напишат в коментарите според тях годините имат ли значение. Да, напишете. Дали гледате годините или повече душевността на човек. Напишете годините имат ли значение, по-добре ли е мъжа да е по-голям, примерно с една-две години. Нямам предвид 20 години, имам предвид с една-две години или на една и съща сходна възраст, нали? Данка! Гледаме гърди сега! И, какво видя? Широки блузки. По-широки блузки не мога... Чакай, че чух широки блузки и съвсем за друго нещо си се... Много хубав аутфит. Някаква укрия повече. В момента номер едно има страхотен аутфит. Много добре е мачнат. Тук часовника, гривничката, кецките. Това и между другото малко и се подава косата. Вижда се, че е била... Еруса. Да? Че е руса. Че е руса, но виждам, че е била и прясна на фризьор. Защо? Защото няма? Защото няма краища и цъфтежи. Цъфали краища. Ето това търси. Точно това търси. Номер едно потвърди. Потвърждавам, да, така е. Е това е. Когато видиш едно момиче, тръгнеш да влизаш в сериозна връзка с него, кое за тебе е най-важното нещо, което искаш да знаеш за тази жена? Колко бройки има? Майко, не знам. Аз откъде да знам кое е най-важното нещо за тебе. Добре. Такова предаването сега ще питам. Ще питам, брат, па който иска да си каже. Ако им е удобно да отговоря. Ако им е удобно, разбира се, на дамите, моля от номер 1 до номер 3 да кажат. Имам под 5 бройки, продължавам натам. Да продължаваш да редиш бройки или... Сега тук не фащам каква е логиката. В смисъл... Под 5, що не каже 3? Примерно. А каза под 5, демек са 4. Може и да са 5. Значи са 5. Тогава пък що под 5? За да звучи по-дипломатично, но са 5. Значи мои са 6, ама тя да каза, че са под 5. Защото един-двама отгоре ще... Не, няма да лъжа, не лъжа. От 5 надолу, включително 5. Така. Добре, окей. Но са 5. Да, номер... На колко години беше? На 22. 22, добре. Окей. Номер 2, пипи дългото чорапче. Тя няма чорапи, но има дълги плитки като пипи дългото чорапче.
Защо те интересува колко бройки имаме всъщност? Грешен отговор. Не, не е Ева, не. Не е библейско това, Ева. Такъв отговор. Две са, добре. Две. Колко? Две. Е, че що не го каза от първия път? Е, просто се интересувам. А дали си го измисли? Не, аз не лъжа. Две. А на колко години си? 20. Еми, супер е, какво? Супер е. А, направо е тъмън. Добре. Да продължим към номер 3. Смятам, че не би било уместно спрямо професията ми да коментирам каквото и да е било относно тази тема. Тук те застреля с калашник. Направо ма гръмна, брат. А, добре, еми... Добре, ами, значи, номер 3. А, просто не мисля, че там ще си вайбнеме. Тя, според мен, има много по-сериозно занимание от нашата ютубърска работа. Не съм сигурен, че там ще си паснеме чисто като енергии. И затова мисля да елиминирам номер 3. По принцип я виждам, че е много фитната, много готина, много яка мацка, но просто според мен няма да си паснем вибрационно. Това беше много тъпо. Душевно. Не, бе, не така, бе. Приятно ми е. Много ми е приятно и на мене. Може само да не обръщаме гръб на камерата. Е, ми спуснах. Много съм смотан, брат. Много съм, зле. Съжалявам. Може някой път да идем да играем пейнтбол. Може да. Там мога да ме гърмиш колкото искаш, даже аз няма да стрелям, защото така... А не те харесва нещо, не те гледа, не знам, защото... Не, според мен е по-срамежлива. Може би да, да. Абе, не ме харесва. Еми, добре. Много ми беше приятно. Еми, приятно, че се запознахме. Чао. Супер, чао, чао, лека. Е, виж как е хубаво лъже. Очи в очи. Добре, едно, две, три. Еми, добре. Добре! Добре, бе! Добре ли, а? Добре, ама сега трябва да направя сложен избор, бе. Ти имаш много хубав тен, между другото. Еми, това се дължи на соларио и малко море. Предположих, да, защото то сега те първа почва лятото. Няма как. Виж как е изгорял на квадратчета. Къде, бе? И на квадратчета. Шахмат. О, май гъл. Верно ли си изгорява на квадратчета, защото си шахматист? Не. Не? Йонка, много си. Сега ще шегувам, бе, брат, почистам. Ей, добре, как мога така да се шегуваш с момичето пред... Тя има чисто за хумор. Добре! Между другото, много ми харесваш. Благодаря. И, о, има и сини очи. Нали? Да, синьо-зелени. Брат, аз много харесвам сини очи, брат. И тя е облечена в синьо и мачват на аутфита. И е русичка с дълги плитки, майко. Брат, шо ме гледаш, ме? Де я знам. Тържиш някакво одобрение ли? Ми да. Ама виж как се усмихва Павел. Май. Закачливо. Минимум. Тя беше Павелата шахматистка, тя Павелата... А, да, ама сега не ми изглежда толкова Павела. На думи беше да, Павела. Да, защото се притислих. Е, как това така? Е част от играта. Той е много да си зад завесата, Данки. Изведнъж да, пан, да, прожектори, така, изведнъж камери. Тук вече тезък сблъсък с реалността и маските падат, човек и става страшно. Всичко излиза наяве. Истинският спортист винаги има притеснение, така че иначе не се вълнува. Аз мисля, че направих своя избор и избирам Ева. Ева? Да. Ева. Е, браво. Ето сега може да се прегърнаме, ти си големия победител. Тя не иска да те прегръща, бе, така... Прегърнах го как? Шегувам се, шегувам се. Брат, ти исках малко интрига. Да създаваш интрига от началото, бе. Та, ще тръгнем грешно. Ева, чакай. Айде, взимам си я. Айде, тръгвам си аз. Може да си ходя. Само една торта, една торта. Стой, стой, добре, стой, чакай, стой, стой. Трябва да вземеш тортата. Бързо, бързо. Ама аз ще умра преди да дойде тортата. Е, толкова съм тежко. Не. Просто трябва малко повече да тренирам. Дай, дръж, дръж. Айде. Йонка, айде, ние тръгваме. Попътен вятър. Айде, чао. Мерси. Йес. Ей, ми останах си самичък аз тука. Всички си тръгнаха. И това е. Казвам ви чао. И до нови срещи.
А сега, ако случайно имаш още свободно време и искаш да гледаш още забавни видеа, избери едно от тези двете. Може и повече, разбира се. Сега се абонирай за канала, чао и до нови срещи!